Днес се очаква да стане ясна мярката на шефката на агенция Митници Петия Банкова. Тя и още трима души бяха задържани с обвинение за участие в организирана престъпна група. Сред обвиняемите е Никола Николов Паскал, за когото се твърди, че е един от големите контрабандисти през последните години. Неговото обвинение е повдигнато задочно, тъй като той се издирва от органите на реда. Адвокатката на Банкова твърди, че причина за акцията срещу митниците са данни, с които шефката на агенцията разполагала, че печалбата от задържаните през последните месеци наркотици трябвало да се инвестира в търговия с гласове за предстоящите избори. Знаете, преди седмица на пристанището в Бургас в хладилни контейнери за банани беше задържано огромно количество кокаин, кокаин на стоеност над 6 милиона долара.